И здравейте хора, в днешното видео ще играем Minecraft втора част. Да, качих допреди няколко дена видео как игра Brawl Stars втора част. И реших да направя втора част и на Minecraft. Така, нека ви покажа какви са промените. Така, опа. Така, влизаме тук. Хоп. Тук е рецепцията, още не съм го доуправил. Започвам по етаж. Първият етаж, все още не съм го направил. Е такива стаите. Ще го доуправя след няколко игри. Но сега просто ви показвам как съм го направил. Да, дано ви харесва. Да, от бая време съм качвал и на Minecraft. Така че ето. Качвам и сега. Ако ви кефи някаква друга игра, пишете. Сега каква се сетите? Само че за телефон да е. Защото все пак аз в момента на телефон снимам. Така че да ви хареса. Да ви хареса как играя. Какво правя. И да. В нещо видео ще ви покажа какво станало с хотела, какви други промени. Но те промените са само в хотела. Така че да, сега се опитам да направя още промени, но по къщата. Мисля да го направя. Какво това бухче. Изопачен. Не лиям. Не ми трябва това. Така. Градинката. Супер. Рекс, кучето Екс. Да, и мисля да направя промените в къщата е тук отдолу. Така че започваме. Каквото игра ви хареса, Car Parking, всичко, Brawl Stars, пак добре. Така, мисля да го направя. Чая, къде са блоковете? Ето тук не са. Ето тук има някакви. Мисля с Netherite, ако я. Добре, само че трябва е така, хоп. Трябва тук го съм. Така че трябва да изчистим малко тавана. Или някакъв друг блок, чакай. Нямам някаква идея какво направя.
Ако ви харесва поредицата така с Майнкрафт, как е, кажете. Мога да направя трета част, може всичко. Ви просто кажете, ще го направя. Ако ви харесва Майнкрафт. Ако не ви харесва, ще е друго. Може и да не е само Майнкрафт, може и да е друго. В тея хоп. Така. И ако искате, може някой път да играем и на Roblox. Просто казвайте и аз в коментарите ще вие кое е най-харесваното коментарче и ще вия. Да. Може също така и пак на Brawl Stars, ако ви харесва Brawl Stars, да продължим с Brawl Stars. Ако искате с Майнкрафт, няма никакви ядове. Казвате някаква игра, изпълнена. Така. Просто слагам болчета така. Да, но ви хареса поредиците, които правя. Се опитам някаква друга игра също ще включа, но ако напишете ви някаква игра ще включа. Така, нека са ми фенерите. Хоп. Така. Ето тук се чува какво направя. Ако искате ми пишете в коментарите вие какво направя. Чуда. Окей, така по-добре. Ако искате, може някой път да направя лайв. Само кажете, ще го направя. Не ви нещо хубаво има ли? Кокошкът протойце. Второто. Трето. Вот, не знам защо си измисли това. В Майнкрафт. Както трябва да е всичко, както в истинския живот. Аз своя кошер искам го своя. Не е това да го. Тя че ще трябва да го правя. Чай са... Не, само един куш. Чай са спълнам. Пчели. Две. Да, пишете, ако искате някаква друга игра. Така, знамето на България. Кучишката колиба на Рекс. Той не знам къде е. Той беше някъде там. Тук къде се лови риба.
хотел. Ама какво го правят този хотел? То безсмислено. Може да се разкараме. Я има ли нещо? Овцете ми. Маля, аз въобще не забравих, че имам овце. Баси. И парасета. Ще ги нахраня. Първо. Така. Це овцете. Но ми е интересно какво ли може да стане, ако се опитам да убия дракона. Само че на креатив. Но това в другия епизод обещавам. Обещавам, в другия епизод ще убием дракона. Така. Ако искате други игри, казвайте, пишете в коментарите. И веднага, точно на другия ден, ще видя коментарите и ще кажа. Добре, приятели, това беше от мене. Абонирайте се, ударете един лайк, ударете силно камбаната колко можете. И това от мен. Чао!